Приятели, днес ще правиме една пърленка, за да си направиме един дюнер. Айде слагаме пърленката, разточваме на тънко и слагаме на тиганчето. Разрязваме я до средата, намазваме едната четвъртинка с лютеничка ропотано. След това я прегъваме. След това на другата четвъртинка слагаме малко пилешко месце. Малко пилешко месо слагаме на другата четвъртинка. Изгъваме. Това малко кашкавал. И затваряме. Ето как изглежда нашия дюнер. Великолепен. Сега ще ви го покажа и отвътре. Ето го. Ето го как. Вкусно! Да ви е сладко!